сме в Ямбол. Там ни очаква Зейнеп. Там е и дома на една от двойките ни участник в проекта «Моята мечта на сватба», тази на Роси и Еди. Знаете, че по пътя към мечтаната сватба сбъдваме и други мечти. Каква точно е на Роси, ще оставя на Зейнеп да каже защо сме там, какво се случи до момента с двойката им. Зейнепче, здравей! Гала, привет от Ямбол! Както вече каза на нашите зрители, аз буквално се телепортирах тази сутрин от София и ми е много приятно, защото след минутки ще се видим с Роси и Еди, но малко да припомня на нашите зрители. Миналата седмица бяхме край любимото ми море, където всъщност направихме три предложения към тях за тяхната мечта на морска сватба. Те, доколкото си спомням, но Роси, знаете, тя просто беше очарована и от трите теми, но доколкото си спомням и то много добре, на финала се така избра двата варианта, които най-вероятно ще бъдат микс между фестивалната тема и, лукса край морето. Да, и лукса, така че се надявам, по-скоро дори съм убедена, че нашите сватбени агенти ще успеят да направят такъв микс, който да я зарадват на нейната сватба. Но, Гала, преди това, защо сме в Ямбол? Не само аз съм тук, след малко при нас ще бъде и нашият холистичен лекар, доцент доктор Мария Папазова, която ще изготви специален режим за Роси, защото, както знаеш, Гала, аз искам сватбата да бъде абсолютно съвършена и за това ще им помогнем на нашите булки, разбира се и младоженците, ако имат подобни предпочитания, и визуално да достигнат това съвършенство, за което мечтаят. Така че, Гала, това е повода и причината аз да бъда тук. Сега ти предлагам да поканя при нас и нашата любима доктор Папазова, която да ни даде някакви насоки, да ни ми Мария и как двете. Как тяхната първа среща. Чакам с нетърпение. Мария, заповядай. Привет! Много съм щастлива, че мога да помогна. Ние сме още по-щастливи. Мария, аз вече те запознах с Роси. Така че да ни поразкажеш, всъщност аз присъствах, но по-скоро да разкажем на нашите зрители как премина вашата първа среща и всъщност какво установи при нея. Аз видях едно красиво момиче на възрастта на моите деца, което изглежда великолепно, просто има едно наднормено тегло, което за разлика от това, което си мислят младите хора, не е просто козметичен дефект. Ние си обяснихме кротко и спокойно, че всъщност от съвременна научна гледна точка всеки един килограм наднормено тегло като нещо излишно в някаква степен предпоставя и други проблеми. Но все пак, Мария, извинявайте, те прекъсвам, тъй като ми се струва, че това е много важна информация и за самата Роси, а вие окончателно след тази среща не сте се виждали. Аз ти предлагам да се отправим вече към тях, за да може и тя да чуе всичко това. И да те ни очакват вече съседи, така че... Да, повторение. Ехо, майка на ние се самообслужваме и си отваряме. Здравейте, привет, здравейте. Здравейте. Сладки усмихнати, здравейте и от мен всички. Има и много здрави хора вече. Добре дошли в нашия дом. Здравей още веднъж. Ами, Роси, ние започнахме да си говорим с доктор Папазова за вашата първа среща, но предлагам наистина и пред теб да разкаже всичко това, което е установила при вашия разум. Чуй, Еди. Защото Еди, да. Някои неща звучат не до там ясно за хората. Да. Значи, според съвременната наука за храненето, ти, която изглеждаш прекрасна, и аз много се радвам, че толкова хубаво момче те е харесало, всъщност имаш един възпалителен процес. Помниш, говорихме си, че когато човек расте на 2-годишна възраст, неговата мастна тъкан вече е съвсем зряла и оттам нататък всичко, което ни тапицира, представлява един различен вид мастна тъкан, кафяв го наричаме, но тя е много активна да произвежда хормони и други вещества, с които почва да ни пречи и саботира нашето хранене. Например, променя се чувствителността на мозъка към сигнала сит съм, трябва да спра да ям. Променя се и чувствителността към сладко, към пикантни храни и започва това да сме сити, да не е толкова важно, става по-важно да едем вкусни неща.
И започваме и да се тъпчем, а ние не можем и да спазваме нормален режим, защото нямаме приоритети добри в ежедневието. Работата е преди всичко. За тебе Еди, за Еди ти сте приоритети. Казахме си, ако си спомняш, правихме една схема, в средата ти нарисувах възпалението и отстрани с стрелки всяка една болест в крайна сметка сега се свежда до възпаление. Специално наднорменото тегло наврежда на скелета. Може да попречи, не дай Боже, чукам някъде на дърво, на забременяването. Освен това се оказва, че храните, които ни правят пълни, ни разболяват и в буквалния смисъл на думата. И ние проведохме ни изследвания, които показаха, че при тебе консумацията на зърнени продукти, която е с предимство, както беше и при мене на времето, е довела до едно затормозване на функцията на щитовидната жлеза. Освен това, в нас всичките има паразити, ние много пъти сме говорили в предаването, като всички и при тебе се установяват. Те пък ще те карат непрекъснато да хапваш сладко, защото ще те принуждават да едеш това, което те искат. Така че имаме и някои допълнителни мерки. Освен това, ако си спомняш, всъщност това, което исках да разбереш, това, което аз сега разбирам, а искам децата ми да го разберат на време, е, че ние идваме тук на тая планета с готов софтуер. Ние имаме определени програми. Например, екселска програма с таблици нямаме. Което означава, че не можем да усвояваме правилно зърнени продукти. Нямаме най-различни програми, с които не можем да усвояваме и други неща от битуването ни, но имаме един изключително важен файл, на който пише вода. А ние установихме, че ти с водата си изкарана. Само искам да я издам тук и аз като лоша учителка, че една от причините, поради които тя съвсем почти умишлено, да кажем, не е пиела вода, от липсата на време да ходи до туалетната. Роси! На моменти наистина толкова много работа сме имали, че нямам време и психическата нагласа дори да отида до туалетната. Искам да си свърша всичко, което имам като работа и тогава да отида. И умишлено не пия вода. Да, особено когато... Разбирам, аз бях така. Всички минаха... Как, Мария, ти като доктор, като специалист? Да ти кажа, в университета ние не учим важни неща. Ние за софтуера не учим. Изискванията на софтуера не го знаем. Така че аз почнах да пия вода на 42 години, в момент, в който костите ми бяха увредени, ставите ми бяха понапукани, лявата тазобедрена не работеше. Не го искам това за това момиче. Разбира се, аз положих много грижи и се възстанових докъдето беше възможно. Но при нея няма смисъл да издава такива навици, да прекроява тия навици по-късно, когато сега именно и заради прекрасната рокля, която ще сложи, и заради това, че имаме да коригираме някои неща, ние ще се справим, аз съм сигурна. Тя разбра, че човек има и един биологичен часовник в софтуера. Трябва да се става не в 7, а в 6. Трябва да уважаваме изгрева и залеза. Ще поговорим и за това малко по-натам, но докато бяхме при теб, доктор Папазова, на вашата първа среща, ти каза нещо много интересно на Роси. Преди да започнеш подготвяш нейния специален хранителен режим, който малко по-късно ще видим тук нагледно, ти каза, че искаш от нея мотивационно писмо. Защо? Ами, в практиката си с пациентите в холистичната методика установих, че всички искат да са здрави, но не са готови да вложат усилия. Давам си сметка, че аз нямаше да вложа, ако нещо не ме беше заболяло. Така че аз и друг път процедирам така с хората. Когато им кажа колко много навици трябва да сменят, виждам отчаяни физиономии и след това нещата понякога не се получават поради мързало. И затова вече свикнах да ги карам да пишат мотивационни писма. Роси, ти готова ли си с писма? Да. Разбира се. Дай да го видим къде е. Милата Роси, и аз искам. Нямам търпение да чуя какво е написала. Ами, за да не го четем буквално, аз съм, по-скоро ми разкажи твоята мотивация. Съгласна. Да не го четем буквално. Да, ми моята мотивация е, че искам да намаля теглото си на първо място, защото искам да съм по-здрава. Може и да ни защото и госпожа нещо. Папазова също много добре ми обясни как стоят нещата. Ами, аз съм на 24 години, с това започва мотивационното ми писмо. Също съм описала, че го правя за себе си, не го правя защото трябва или защото някой ме кара. Правя ги защото искам аз да се чувствам добре в кожата си, което напоследък не се случва. Аз си признавам, не се чувствам добре, тежи ми. Тежи на костите и хубавите ти кръчета се натварват. Те трябва да тичат първо сред деца, после сред внуци. Затова трябва да се грижим от сега.
Аз съм напълно съгласна с писмото, аз го прочетах цялото. Точно това искам. Човек да осмисли вътрешната страна на нещата. Не е въпросът да се втели за 6 седмици до сватбата. Въпросът е да се изработи един здравословен стил на живот, който и храненето, и двигателния режим, и пиенето на вода, и хубавите мисли, а те тук са с красиви мисли, видях, имат значение. Друго нещо, което съм споменала също е, че обещавам и пред вас, и на теб, Гала, обещавам, че ще отделям повече време за водата, повече време за някакви тренировки и повече време за себе си като хранене. Това го обещавам в ефир. Много хубаво обещание, Роси, ние ще следим. Цялото човечество в момента страда от това, че нямаме приоритети. Да. Така че ми... Гала каза от студиото, че... Да. Всъщност, чувате ли я, Гала? Да, добре. Да. Окей, да. Спокойно. Следователя номер едно съм аз, предаването заедно с мене. Аз много вярвам, Роси, аз много вярвам на Мария и съм сигурна, че е избрала най-доброто. И ако следвате стъпките й, ще има резултат. Много вярвам, ще да. Се чувстваш удовлетворена, ще се чувстваш хубава, ще се чувстваш здрава, което е много важно. Да не говорим, че ви предстои поколение да създавате и така нататък, и така нататък. Да, да. Така че тръгвайте уверено по този път. Тръгваме, Гала, но разбира се, няма как да тръгне Роси. Убедена съм по този път без подкрепата на Еди, който е тук при нас. Аз съм убедена, че както и аз самата, между другото, Роси си я харесваш абсолютно по начина, по който изглежда в момента, но пък не ми казвай сега да не вземе да я саботираш, да казваш, аз не харесвам слаби жени, за къде си тръгнала? Не, първо искам да кажа, че наистина много я подкрепям. Подкрепата ми е изцяло, защото... Тя иска да се чувства по-добре. Аз я харесвам така, ще я харесвам както и да изглежда, но искам тя да се чувства добре и доктор Папазова само да помоля да не става много слаба, защото тя е много доктор мекичка. Доктор Папазова се ръжда. Много мекичка и тази мекота не искам да изчезне. Доктор Папазова, ти толкова се разчувства, че виждам сълзи в очите. Да, да, прекрасен е този много човек слабик. Просто. Точно от това има нужда всяка жена. Каквото и да прави. Дали ще е бременна, дали ще има някакъв дискомфорт, има нужда от точно такъв един Еди, който да е подкрепил. Обещавам, всичко ще си е на норма. Никакви клечки няма да направиш. Аз ще го издам още малко, защото знаеш ли какво я казал? Ако мислиш да не ми ядеш, да ми ставаш твърде слаба, ще се разделя с теб. Напротив, ще яде по-често. Трябва да й напомняш яш, а не яш. И също малко недоволство, че той сега нямало да може да се храни без нея. Под хубавата тениска. Дали нямаме нещо ни така по-мекичко? Значи храни. Действаме заедно този режим. При това хранение, което е наука, значи не ме гледайте мен, аз просто много учих. Нали, зад мен стои в случая, да речем, един американски лекар, който сам е прозрял какво означава здравословно хранене всъщност. Така че тя изгражда мускулатура и това замества тази излишна подкожна тластина. Това важи и за тебе. Ако решиш да тренираш, точно този биохимик, доктор по биохимия, който е осъществил този подвиг с това хранене, всъщност е спортист. Той е от Националната лига по баскетбол на щатите. Тренира и до момента на към 70 години във фитнес. Така че ние в случая просто пригаждаме ежедневието и стила на хранене до сегашния на Роси максимално меко към тази научна програма, която е вече на около 45 години. През 80-те години е. Ние, доктор Папазова, се шегуваме, но ако трябва да сме сериозни, Еди също така мисля, че е казал и нещо от рода на хайде, давай го този режим на доктор Папазова и аз го почвам с теб. Да, да, аз също искам да го почна. Даже говорихме да почнем да тренираме заедно, защото не е важно само храната, според мен. Трябва да имаме движение, трябва да спортуваме. Тук напоследък сме пощали много един такъв залежал живот да водим. От работа в къща, от къща на работа. Семейния живот. Да. Семейния живот. Чакай малко, рано ти още. Няма значение, ние се преиграваме предварително нещата. И толкова ни е хубаво в къщи, като сме си. Толкова си обичаме да си сготвим нещо, да си седнем, да си хапнем вечер. Пак ще е така. Само че ще е разделено на по-малки порции. Се еде на по-често. Заговорихме за готвенето, Роси. Няма как да не те попитам, защото си спомням, когато се запознавахме с вашите родители, нали, виртуално, ако мога да кажа все още, видяхме майка ти какви вкусноти готви, както за теб, така и за Еди. Едните стени, кифлички, предполагам и твоята майка, Еди. И
винаги родителите при мама и тати е най-сладко. Глезят, но... ни глезят ни много ни просто. Глезят, да. Сега какво ще правим ти? Ти обсъди ли с нея този режим, когато ходиш при нея? Ами тя също, първо да кажа, тя също иска да почва режима, същия режим. Значи много хора сме на опашката за този режим. Прекрасно. Много хора сме на опашката. Тя знае, ще се съобразява и вече няма да ми се обажда да ми казва: ела ти вкъщи, сготвила съм, има и торта. От тук нататък ще има: ела ти вкъщи, има салата. Ще има и торта. Ще я научим рецепти за торти, които са също толкова вкусни и в тях няма зърнени продукти, от които се пълне и бяла захар. Това е основното при истински стил на хранене. Той не е лишение. Той е приучване към нещо, което замества другото, с което сме свикнали. За мене беше така. Да ставам в 5 часа сутрин, за да меся на децата различен хляб, не ми беше много лесно. Постепенно се отказахме от хляба. До сега правя палачинки и нахутени. Ние ще покажем и ни работи, деца би ги донесли, за да сменим софтуера на храненето ти. Софтуера на хладилника и на шкафа. Ох, Мария, вече нямам да търпение да чуем какво си планирала наистина за тях като режим. Истината е, че в момента ги сварваме в период, в който, както и те казаха, си угаждат, хапват си всичко, без да се съобразяват здравословно, не здравословно. Но Роси, знам аз, че е правила опити за отслабване, за съжаление. След това е връщала килограмите си. Сега ти си подготвила нещо много разумно, което Еди, който също има желание, майка и на Роси, разбрахме, абсолютно могат да вървят по този път, въпреки че за Роси си подготвила съвсем и специфични неща, да, които тя трябва да прави. Да. Така да започваш, ако искаш с плана за храна. Когато родителите, Роси с влизането каза... Да, аз ще говоря, докато правим тази демонстрация с плана ѝ, защото тя каза, че има ген гала. Ген е важно нещо, но ние имаме една наука, знаеш, говорили сме за епигенетиката. Важно е тук нататък какъв стил на живот ще избере не само Роси, но Еди и родителите. Ние просто променяме... Чакай, Мария, да видим стила... какво си подготвила тук. Първо, биологичния часовник трябва да го включим, защото, например, Роси сподели, че не е имала време да закусва. Това бях и аз 15 години не закусвах. Но там в биологичния часовник тик-така и пише: между 7 и 9 се закусва. Но за да може тя да си изпие водата, да се поразходи, да речем, 1-2 километра. Далеч се от парка, доколкото забелязах, но може да има някакво друго място. Един бърз ход с шишето с водата в джоба сутринта, като за съжаление Вселената е предвидила да ставаме на изгрев и аз затова сега колкото и да... Аз правя тъжна физиономия, защото знам аз, когато разбрах това колко бях кисела, че не мога да ставам когато си искам. Но ако човек наистина ще се съобразява с това, че е част от тая природа, в 6 часа ставане. След Роси, чакай само да попитаме за ставането, какво мисли в 6. Ами, ще ставам. Ще ставам. По принцип ставам в 7. Ей, Роси, един час. Разликата не е голяма разликата, така че мисля, че... Лягаше важно, защото сега ще лягаме до 23 часа, тъй като меридиана на жлъчния мехур... Така, така лягаме. Сега ще ми отпуснеш да още един час сън. Ще си помисля, защото имаме само 6 седмици, в които трябва толкова много неща да се свършат. Освен това, почна ли човек да си казва: бе, сега аз ще се отпусна, по себе си знам колко пъти почвах и не свършвах до края нещата. Така че мисля, че всеки ден, независимо от това дали е събота или неделя, слънцето изгрява по едно и също време. А знаеш ли пък колко е хубаво така събота, ще имат цял ден на разположение да си правят излети, пикници с това, което ще им препоръчаш да се разхождат. Да, иначе като спът до обяд, той е минал деня. И върват. Тук е толкова хубаво място. Ние много обичаме по принцип. Доста често последните няколко седмици, събота и неделя, сме винаги по да, полетата, по горите. Събота и неделя. Да. Винаги си правим такива излети, катерим се, обикаляме много. Така, това че... се катере, тя стои ме гледа, но и тя ще почне. Това се катери много рисковано. Както видяхме в Созопол, не, при него нещата са винаги на ръба. Да. Като вида скала и трябва да я покорявам. Не искаме от тебе подвизи. Просто един бърз ход в екип, дори може ето с дънките прекрасно изглежда. Добре, след ставането в 6 часа, дайте да продължим. Всъщност до към 7:30 водата. Значи почва топла вода, като си е приготвила 2 чаши по 300 мл, това е минимум, може да ги вземе в шишенце и да отива да се разхожда през това време. Докато не плаче детето в количката, това е сутрин, може да стане, ако иска Еди я придружава. Водата трябва да е топла задължително. След това
трябва да си вземе добавките, защото тя ще пие за хармонизиране на функцията на щитовидната жлеза, едно природно лекарство, ще приема продукти, които са свързани с изчистване от паразити, и затова това, което сутрин се взима, аз ще и го кажа, тя ще си го взима. Ще правим и комбинация от соли, защото, например, когато човек има недостиг на магнези, много му се яде сладко, и аз бях така, хорех с магнези и в джобова, джобовете. Ще покажем една гимнастика, ако имаме ефирно време, но по принцип, дори да застанеш и да се мъчиш с тази кривина тук, да се облягаш на стената, ще покажем, това стяга коремната мускулатура и да, е чудесно. Ще го видим малко по-късно, да, след това в 8 часа е закуската. В 8 и 15 е закуската. В колко тръгваш на работа, ще трябва да си прецениш. В половина тръгвам чудесно на работа. Да, закусваш и тръгваш. След това трябва да направиш една втора преди обедна закуска. Изобщо се храниш през един ритъм. В природата всичко е ритъм, а ние нямаме ритъм, който е в съзвучие с нея. Зайнепче, прекъсвам ви, Мария, прекъсвам ви за мъничко, защото знаете как е, трябва да видим реклама. Но след малко, Роси, приготви се, не знам какво имаш в шкафовете. Аз в нашите знам какво има и съм доволна, че в някой от тях не е бъркала Мария, но в твоите ще бръкне и съм сигурна, че ще изхвърли голяма част от нещата, които имаш в шкафовете. За сметка на това, май ми е обещала да сложи нещо ново и различно. Доста неща ни чакат след рекламата. Всичко ще... Зинеп и доктор Папазова са в дома на Роси Еди в Ямбо. Роси тръгва по пътя към мечтаната си фигура, движейки се към мечтаната си сватба. И така, връщаме се към вас. Гала, колкото и много да обичам доктор Папазова, не знам дали си пожелавам да дойда у дома на гости, но пък за сметка на това сме на гости при Роси Еди, така че да се захващаме за на работа, Мария. Помниш ли какво казах на вратата? Кошмара на Роси пристига. А виж, сега трябва да тараша. Да, ако може. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук ще си прочетеш кога трябва да лягаш и колко вода имаш да изпиеш през деня. Я да видим. Оле ли, Мария? Какво виждат очите ми? Отде да почне човек? Един подреден хладилник виждат, Мария. Супер. Това се нарича белтък. Слушай, сега ще първо да видя какво има. Има сирене, това е добре, но тя може да даде само един бит. Ще каже, има яйца, има някакво мляко. Това е краве мляко, по принцип, махаме го. Ето един е чувал, тук съм ти приготвила. О, да, знам за какво така ще правиш. Значи, кравето мляко не е храна за хора. Оказва се, не сме кърмачета. Бира ли? Еди, ти ли си тук, бе? Аз ще я хвърля. Аз ще я хвърля вместо вас. Обаче не. И това нещо такво смяза. Така. Еди, не можеш да умилостивиш, доктор Папазова. Това студен чай, ба. Как студен чай? Има котлон, тук каква хубава печка, ще си вариш топъл чай, каквата с химия. Тук, айде, ще забравя за соевия сос, ще разбрах, че сте по сушито. Те са луди по сушито. Опа, бяла захар. Това майката ли го е донесла? Те могат да са луди по сушито, обаче след малко визорки, пощадете ги малко, хората. Може, това е бяло брашно. Ето сега, това вада. Значи, както казах, в човешката система няма вградена програма за правилно смилане на зърнените храни. Казахме, че това са треви, а ние не сме тревопасни. И аз сега го разбирам от една книга на американски лекар. Между другото, никога не съм си мислила, че хляба ми е от трева. Така че ние не сме тревопасни и не можеш да ядеш нищо от пшеница, лимец, просо. Не можеш да ядеш любимите овесени ядки, не може овес, ръж, ечемик, соя, царевица и бял рис. Значи, това ще го имаш написано, защото човек не си дава сметка, че спагетите са бяло брашно, за круасаните, за вафлите, всичките храни. Мими, не, напротив, хляб от нахутено брашно, сладкиши, направени, тя има ябълково брашно, видяхме в един от шкафовете, да, Роси има яскови, съвсем добре е тръгнала брашно, вече, тя ги усмисля нещата. Стават страхотни сладкиши, знам, че ще ги препоръчаш. Да, да. Имаме рецептите на доктор Макбрайт, която представяхме в предаването. Да, тя има прекрасни рецепти за заместване на зърнените продукти. Може би си чувала при деца аутисти. Това е най-съвременният хранителен метод на лечение. Ние без да сме аутисти. Алкохолно, което от сега си знам, ти така си го скрил. Той е мой опак. Да. Не може. Айде. А Меди, ти нали ти ще пазиш режима? Да. Що за кле нещо там говориш? Картофи пързани! Мале.
Не може ли да са задушени с малко масълце, варени от вечерта? Виж, тук има био без глутенови бисквитки. Чакай сега да обясна. Защо? Значи, пак повтарям. Не говорим за вреден глутен вече. Гала, това е много добре да го чуят зрителите. Изместихме нещата пак в крива посока. Безглутеновите продукти също са зелени и съдържат бяла захар. Човечеството беше фиксирано буквално в темата глутена е вреден. Не! Глутена нищо му няма, това е един протеин, просто при хибридизирането на зърнените храни е променена структурата и това го прави вреден. Но трябва да се фиксираме в основния враг. Зърнените храни, това, което е на клас, което е трева, която цъфти като клас и вързва плод зърно. Така че и без глутен няма смисъл да яде химия. Мария, откривам известна хитрост да ти кажа, приеди и Роси, защото им бяхме казали, че ще ровиш в шкафовете и те са напъхали в хладилника бисквитки, брашна и всичко, което си мислят, че там няма да робиш и няма да намериш. Аз обаче отворих хладилника. Лошата Мария, да. Аз ги знам тия работи. Аз съм минала по тия дяволи. Викаш тия номера. Да. Аз сама съм се залъгвала. Виж сега, за картофите. Всички имат мнение за картофа като нещо, от което се дебелее. Росин, спокойно, и аз ям всеки ден почти картофи. Само на микрофона, че в принцип от картофи съм забелязала, че като ям много картофи, дори слабея от тях, а пък са много вкусни. Ох, само аз явно дебелея от картофи. Колкото лимона, и това не се знае, но с Гала го говорихме. Не дебелееш, мила. А ако това нещо му се намали скоростта, с която се освоява, това се нарича гликемичен индекс, например, вариш го вечерта, през деня си правиш от него картофена слата. Примерно вариш го от вечерта и си го взимаш за работа в една кутийка. Слагаш малко лимонов сок, гликемичен индекс е като на марулета буквално. Така че въобще не се пълне. Въпросът е да не издем това. Аз бих изяла тия всичките, ако се отпусна. Толкова обичам картоф. Един картоф. Да. След 2 часа и половина, 3 пак, няма проблем. Да. Картофа на пиедестал. Да. Но не пържения, вредно съжаление, Роси. Значи, тук буквално няма и да казваме вада разни джънк фуд, което само да ви... Бисквитки, кроса. Такова нещо сте взели. Пак Роси бисквити, не трябваше в хладилника, мила. Трябваше, ако ще ги криеш в спалнята, в туалетката. Шегувам се, Мария, не искам да те бойкотираме въобще. Като сме тръгнали по този път, трябва да се върви сериозно. Добре, все пак има и нещо полезно. Виждаме зеленчуци, предполагам. Само да изхвърля обичайния хляб. Зеленчуците са прекрасни, ще ги обогатите с всичко. Подчертавам, няма нужда да има спанак и куприва, които не обичаш. Не знаех и затова в едно от менютата съм включила спанак. Всъщност, ние сме разработвали тези рецепти на времето по системата на Sears, така че спанака. Говади, можеш да сложиш гъбки с ориз, ако обичаш гъби. Можеш да сложиш чушка с ориз, можеш да правиш зеленчуци по-китайски с ориз вътре. Тиквичката е прекрасно нещо. Добре, Мария, тъй като заговорихме вече малко по-детайлно за хранителния режим, предлагам ти, защото знам, че и такъв си и подготвила, директно да го залепваме и него към хладилника. Аз ви предлагам обаче първо за инеп, че тук имаме... Само нека ви кажа, че тук имаме предложение на доктор Папазова с по няколко варианта за 3 основни хранения. Сега ще помоля колегите да внесат масата, докато доктор Папазова започва да казва конкретно наистина как трябва да се храни Роси. За да може човек да си изготви някакъв режим, трябва непрекъснато да се подсеща. Затова аз те съветвам, като си тръгнем, това да не го махаш и да си стои на хладилника. Разбира се, да, няма да го махаш. Аз също така съм почнала, като си пишех едни големи табели вода, защото въобще не пиех вода като тебе. Така че тук може да пише вода, лищата. Ето ще започнем с закуска. 4 пъти дневно имаме едно хапване, което ще наричаме закуска. Ще имаме един обяд и една вечера. Първо имаш една сутрешна закуска, след това към 10:30, това ти е обяда, след това имаш следобедна закуска и едно хапване последно някъде към 10 часа, което е също мъничко. Това са малки хапвания, но може дори вместо 6-7 пъти да ги направиш. Имаше пациентка с 140 кг. В сравнение с твоето прекрасно направо тегло, представиш си какво е това? Тя за 6 месеца сама си го беше съставила режима. Дойде с готов режим при мен и отслабна. Така че и си възстанови теглото. Така че имаш тук възможност за закуска от едно варено яйце. Нали обичаш яйчеца? Да. Видяхме ги в хладилника. Имам тази закуска, да е Мария, ти докато разказваш. Колените му мазнини се освояват по-добре. Да, значи ако имаш яйце, Гала, е супер.
Имам... Три маслини за добра мазнина. Значи искам сега да го разберете, съседи. Тук виждаш ли е буквичката Б? Яйцата и всички животински продукти са богати на белтък. След това имаме маслини, тук може да сложим авокадо, може да сложим зехтин, може да сложим всяка мазнина, може да сложим и крава масло, която не е вредна мазнина. Но запомнете буква Б, след това буква М и ще ви кажа една игра много лесна. И да речем три кайсии, които са сезонни, средни или пък две едри. И тук има буквичка, трябва да има буквичка В. Така че ние имаме Б, М, В. Марка кола. BMW. Да. Значи имате да карате BMW на всяко хранене. И нямате никакъв проблем. Само си мислете за BMW-то. После ще наредим хладилника. Само да разбрахме за марката кола и за какво да си мислят. Имаш шунка, възможност да ядеш. Тя е белтък с зехтин върху един среден домат. Биволско кисело мляко, защото протеиновия тест ти показва, че крави, кози и овче и съответните меса, телешко, ярешко и овче, не би било добре да консумираш. Като някакви изключения един път в месеца може, но да не става ежедневие. Примерно всеки ден краве кашкавал няма да се отрази добре. Аз се забелязвам, че на всички неща има грамове, което е много хубаво, защото пък си имам само везна. Да ви кажа... Не мога да си претеглям порциите абсолютно точно. Трябва... Роси, искам да ме чуе мен, Мария, тъй като това, което говорите, го имаме илюстрирано в студиото. За малко взимам думата, за да го покажа. Ето това, което доктор Папазова говори. Определени пропорции в зоната трябва да има, но трябва да присъстват във всяко ядене въглехидрати, мазнини и белтъчини. Единият вариант на закуската е тук при нас едно варено яйце. Доктор Папазова казва, че трябва за предпочитане рохко. Тук твърдо сме го сварили. Трите маслини и ето две кайси, сравнително добра големина. Ето ги протеините, белтъчините, яйцето, мазнината и въглехидратите. Ето тези кайси. Друг вариант на закуска са определено... Да, Мария. Всъщност стратегия имаме, Гала. Да, точно така. Искам да кажа, имаме стратегия. Значи това не е измишльотина на холистична докторка. Тук стои един колега от Америка, който е разбрал, че хормоните инсулин и глюкагон реагират при всяка наша хапка по определен начин. И всъщност това, че съставяме пропорции, храним се ритмично, имаме BMW на всяко хранене, обслужва връзката инсулин-глюкагон. Точно глюкагона ще направи Роси малко по-малко мекичка и малко повече здравичка, а начинът, по който се храним, е непрекъснато стимулираме инсулина с много ядене, защото се храним нарядко, с продукти с висок гликемичен индекс, най-вече на зърнена основа. Така че стратегията на тъй наречената зона на доктор Сиърс е точно тази. Ние всъщност правим едни пропорции чрез определени групи храни, които се съчетават на всяко хранене и се храним ритмично през деня, за да балансираме инсулина и глюкагона. Точно от своя така. Страна те регулират хормоните, които изчистват възпалението от организма. Като казваш определени това пропорции, ето другия вариант за закуска на Роси, който може да си позволи. Това е биволски кашкавал, защото ти каза, че при нея има непоносимост към другите млечни. Биволския кашкавал е 30 грама горе-долу, мисля. Няколко броя череши, предполагам, че може и с друг плод малко да се замени. И ето ги няколко ядки. 7-8 ядки. Череши и 7 бадема. Да, точно така. Друг вариант е протеиновия шейк. Това са идеи, които тя може да замени един продукт с друг, като научи кой от коя група е. Да, има шейкове, разработени от лекари, а не просто такива, които са в фитнес центровете, които създават възможност да се дренира лимфата, да се слабее по правилния начин, като усилва термогенезиса, т.е. горенето на излишната подкожна тластина, тая кафявата, за която споменахме, че не е добра за организма. Така че ние ще говорим с нея, ако тя желае. Може и без шейк, но ние имаме 6 седмици и ще решим с нея дали да включим и шейк. Протеиновия шейк просто се разбърква с вода. Може да има различен вкус на шоколад, на кокос, на ванилия. Да, и аз съм в шоколада. Мария, след тази казах закуска, шоколад, която... тя много... Която показахме ранна закуска. Има още една закуска, за нея не, няма да говорим сега. Горе-долу количествата са еднакви във всяко хранене. Точно така, хранене. Може да бъде от същия списък. Да. Точно но така. Но стигаме до обяда. Да. Обяда, който си... Това е другия момент, да има баланс, количествата. Да. Обяда, ето, който имаме обяд, тук в случая, е парче пилешко филе. Задължително, естествено, трябва да избягва пържено, печено, на пара,
варено, както реши. Да, имаме варено, един средно голям домат нарязан и малко чушка. Предполагам, може да бъде заменено и с друга салата, да речем краставица. Да. Тук мазнината е може много да е маличко. Зелена салата, може да е зеле с моркови. Да, знам, да, че една чайна лъжичка... Ами да, не е много задължителна на всяко хранене. Да, тя трябва да присъства, но мъничко една чайна лъжичка. В случая говорим за чайна... Чайната лъжичка е смеси от лимона или оцета и зехтина. Това е общо количество дресинг. А иначе само зехтина е половината на това. Да. Важно е за нашия хормонален карбуратор да бъде смазван, винаги да има растителен източник на растителна мазнина. Разбира се, не говорим за трансмазнини, маргарини и други буклуци. Да. Същевременно може яденето основното да бъде приготвено с масло. Например, да бъдат задушени картофките в масло и към тях да има и зелена салатка с този дресинг от зехтин с лимон. Така че, ако тя раздели между отделни групи продукти въглехидрата си, в случая салатата, може да бъде една салата микс от най-различни неща. Разбира се, че количеството на отделните присъстващи ще бъде по-малко. Тук виждам веднага другия ти вариант за обяд, който е бяла риба, също може би на пара или печена, с картофи студени, както казахме, веднъж обилно с копър или магданоз или някаква зеленина, каквато предпочита тя. Само някой, ако помисли, че Роси ще си е гладна през това време, вече има от две закуски до момента на обяда, така че това количество, което изглежда малко, може би няма да е малко, а когато започне да привиква организма, съвсем няма да е малко. Вариантите за вечеря, които предлага доктор Папазова, твърдо сварено яйце, парче филе, пилешко, което също предполагам, може и да е риба, и малко зелева салата с моркови. Другото, което е ориз, басмати, то е заедно с... Тя може да консумира агнешко, може да консумира свинско. Да. Ориз, басмати, имаме друг вариант на вечеря, не заедно. Да. Това са различни варианти на вечеря. Да. Тук е с спанак. Роси не обича спанак, но доктор Папазова каза, че може тиквички да се сложат вместо спанак и да бъде по друг начин. Разбира се, може всичко от спанак... И една нямаме голяма купа салата, също като отделно просто блюдо. Един от тези три варианта трябва да избере. Тук има и гъби, и краставици, домат, печена чушка и яйце. Така че това би била вечерята й. Има и късна закуска след тази вечеря. Сложихме закона тук. И доктор Папазова, предлагам ви сега с две думи на финал да кажете какви добавки е хубаво да пият. Докато пълните хладилника с полезните продукти, които сте и купили, разкажете ни, защото знам, че е хубаво. При Роси правихме тест и се оказа, че като повечето хора и това, което сме коментирали по принцип, тя има паразити, което ще спъва работата. Ще включим една добавка, която се пие вечер, противопаразитна, която е подходяща конкретно за нея. Да сложа сусамчето. Освен това, ще и включа добавка, която е абсолютно природен продукт български за щитовидната жлеза, защото когато човек има хипофункция, а такава имат почти всички, които ядат зърна, това ще спъва и отслабването и в крайна сметка е една скрита болест. Минералните соли са задължителни, защото по принцип така както се храним, ние си изчерпваме минералите, тя ще има точно за нея комбинация и както казах, ще смучи магнезий, когато и се еде сладко. Но може да еде примерно една вечера, може да бъде две блокчета черен шоколад, ако искаш преди лягане, с малко биволско сирене, да речем и с три маслини. Ето хубаво пилешко ти слагаме тук. Ето имаш чия, чията е изключително полезно семе. Тя не е зърнена. Сега тук ориза в хладилник, аз не го държа. Можем ли тук някъде да го сложим? Примерно, ето тук ще го сложим в шкафа. Киноа също, тя не е, много я бъркаме с зърна. Виж, киноата е семе, не е зърно. Така че е разрешение. Ето е хубавата риба за тази вечер, за вечерята, защото това важи от сега. Нали? А не от след известно време. Така че с добавките ние просто регулираме вече цялостно организма, там където сме видяли, че има някакво разминаване. Този чувал искам да... Аз ще отида да го хвърля, доктор Папазова. Малко си ми съмнителен. Не, ще го изкарам. Ние
ще ти помогнем този път. Вашето е наистина цялото семейство да бъде така съпричастно, както сега е мотивирано в момента. И да заложим една цялостна нова стратегия, за да може децата, които тези прекрасни хора ще дарят на България, също да знаят как да живеят. Гала, само да издам, че по време на рекламите доктор Папазова каза, когато ви се роди детенце, лично ще дойда да ви щупя микроволновата печка. Сега да не бъдем чак толкова изчерпателни, за да не ги стряскаме. Добавки, които им препоръчваш, Мария, има ли някоя, която обаче ще съдейства на отслабването, ще потиска малко апетита или не е нужно такова нещо? Да, тази, която ще регулира щитовидната жлеза. Напротив, значи имаме един апетит за извратени, бих казала, храни, какъвто имах и аз. Магнезия ще съдейства апетита да се нормализира, да не тъпче сладко. Може да едеш, да речем, сладолет с стевия, но количествата също ще бъдат регулирани чрез изчерпване на понятието минерален баланс. Ние ще създадем минерален баланс в организма и ще регулираме функцията на щитовидната жлеза. Обезпаразитяването може да бъде на един последващ етап, но тя трябва да го има, нали, предвид, че трябва да стане. Не обичам така да притискаме хората и изведнъж да бъдат в стрес от много нови неща. Можем обезпаразитяването да го оставим за един по-нататъчен момент. Нямаме време да ги щетим, Мария, но ще ги притискаме до последно. Ще ги притискаме. Знам, че имаш и комплекс от упражнения и идеи за спорт, но за тях днес няма да ни стигне времето. Надявам се обаче, че ти много внимателно ще ги покажеш сега на Роси, ще й разкажеш как трябва да ги изпълнява. А при следващото включване ще я видим нея как се справя, дали ги прави добре. С теб ще следим това, може би, от студиото или както решим да го направим. Сега се разделяме с вас. Прегръщам ви и успех, стискам палци. Да, ще ги следим изкъсо, стискам палци, всичко да се случва по най-добрия начин.